Здравейте хора, аз съм Жотъра. Сега ще снимам унбоксинг на... Явно разбрахте вече. Mousepad Razer. Не съм го изпробвал. Линк откъдето да го купите няма да такова. Да слагам. Хайде де. Не мога да го отворя. Благодаря. Ще да го отворя. Така. Добре. Може да го дръпнеш? Благодаря. Така. Сега... доста хубаво. Усещането хубаво. Знам, че се мърси доста лесно. Кога? Даже си има емблемка на Razer. Да, сега да взема мишката и... сега видим дали е удобно. Не знам дали отчита. Доста удобно, както гледам. Да, доста удобно. Сигурно, да. От другата страна има такова покритие. Като гума. Има гума отдолу, нали, да залепва. И да. Беше кратък анбоксинг и да, нямам много да обяснявам за него. Да, това беше анбоксинг на Mousepad Razer. Как такова, как изглежда. Добре, това да кажа Жотъра. До следващия анбоксинг.